Единственото, което мога да кажа, че съда се свърши, съдебния състав и прокуратурата и нашия адвокат свършиха перфектно работата. Това, което можеха да направят, го направиха. В зависимост от закона, който им даваше тази възможност. Нали? Ние не очаквахме, че той ще пожелае съкратеното производство и че ще си признае вината. Тази среща с него, как ви подейства? Сигурно нелеп въпрос задавам, ясно е, но как се почувствахте? Какво изпитвате към него? Не мога да кажа какво изпитвам. Но най-вероятно не е съжаление, а за мен това е отношение, което към никое човешко същество до този момент не съм изпитвала. Това е гавра с човешката същност. В момента, в случая, той е такъв. Нали, използва всичките си трикове и умения, някакви си там гимнастики, искаше да покаже колко е умен, колко е интелигентен. За жалост. Това беше ли избягване на най-тежкото наказание? До животен без право на замяна от него? Абсолютно. Абсолютно. Значи това е последната алтернатива, на която той е разбрал, че няма да му се размини, защото и прокурорката, и съдийския състав явно са показали, че са безкомпромисни.